преимуществу за вас. Взех по-голямо предимство за мен. Чакайте, чакайте! Предимството е това, че ще ям на коре до края на игрите! Май не ме разбрахте! От тук нататък, където и да отидем, аз ще ям закуска, обед и вечеря! Ще ги смачкаме останалите, ей! Ама вие май наистина не ме разбрахте! Опитвам се да ви кажа, че докато вие ядете въшки на реката, аз ще мавам бъргъри и пици! Оф, зарежи, отказвам се! You're the one that I really miss. You're the one that I'm dreaming.